Намираме се на специализираното изложение Стройко в НДК, в което за втора година участва ARC Group. Компанията е ексклузивен дистрибутор на климатична техника под японския бранд Kitano и немския Rover. Нашата компания ARC Group представя на българския пазар японския бранд Kitano. Kitano е събрано най-доброто от традициите на японското качество и иновационните технологии. И всичко това на разумна цена. Kitano обхваща пълната гама от климатична техника, включвайки битови сплит системи, полупромишлени колонни, канални, касетни такива, даже термопомпи, чилари и фанкойли. Rover е световно известен немски бранд, под който ние доставяме вентилационно оборудване, централни климатици до VRF системи. Купувайки нашето оборудване, вие получавате качествено оборудване, качествен монтаж, качествено сервизно обслужване. Компанията ARC Group работи с дилъри на територията на цяла България, като държим на нашата политика за единни дилърски цени. Ние не предлагаме